бе, момчета, знаете сте, че в миналото е нямало никакви електронни неща, нито никакви игри на телефона. Да, много гадно. Въпреки, че предпочитаме повече деца да излизам навън, на въздух и да играем. Да си играем. И също е нямало електрически прахосмокачки, което е гадно. Куку. И са такова ли за сметли. И са чистили сметли. Да, и гледахме в миналото някакви много гадни шапки. Да, които са обърнати наобратно. И също България е била под турска власт. Да, и на българите им било много болезнено. Оф, май нещо ме заболя. Да, и мен. Гърба ме боли. Да. Какво става, бе? О, Боже, ставайте. Целия съм в трева. И аз. Какво е това? Деля, каква ти е шапката, като от миналото? Ще ти ли буклук? Приличам на слонста клърски магазин. Да, сега имаш гнездо на главата. Але. Изглежда даже още. Защо приличам някакво историческо детенце, което отишло в гората на поход? Приличам на Дори следователката. Що приличам на нещо? Вижте. Тук имаше още една кофа при нас. Ние сме отишли в миналото. Не! А нали имаше турско робство? Имаше турско робство. Явно и ние... И нещо друго имаше по турската работа. Оф, мале. Оф, не. Ние в коя година сме? Чакайте. Нека да видя. Ние сме преди турското робство. Оф, слава Богу. Добре, само че няма какво да правим, като буквално няма... И аз си виж на телефона какви неща имаш. Какво е телефон? Чакай. Не, всъщност ти трябва да имаш телефон, но на него вече няма да има такива игри. Той ще е с шайба! Буквално. Я да си видя телефона. Това не. Ти защо ми навчиш в чантата? Вау, какви са тези неща? Да, топка. Ние носихме една баскетболна топка. Халат, какво? Буквално ние носихме ракетки за тенис. Това беше баскетболна топка. Това какво е? Ето вижте даже тук като баскетболна топка. Какво? Вижте, какво е това? Това знаете ли какво беше? Това е бил ластик за коса. Да, ние си взехме ластик за моята коса, защото е дълга и щяхме да играем баскетбол и после тенис. Но тази топка беше баскетболна. Това нещо беше гривната за коса на Стоянов. Добре, я дай. И тенис ракетите... О, Боже, вижте какво намерих. Какво е това? Иване, защо телефонът ти не работи? Да. То е, че всички телефони са само по... Телефона ми не работи. Това за маз! Явно ние наистина сме от миналото и сега сме големи. Това е бъдещето ми. Явно ние сега сме големи в миналото. Елате... Знам, ето там, натам някъде, че има телефон, по който може да се говори. Да, хайде. И по видеосъобщение, сено наистина. Това ни беше топчето за тенис. Ето, това ни беше топчето за тенис. Това беше... поне може да играем тенис. Да, сега може да играем. Без ракети, с бутилки. Ето, това беше баскетболна топка. Да, беше тук. Иронично. Знам, че ето там има съобщение с телефон, като нашите телефони от бъдещето. И сега той се превърнал явно в тези телефони от миналото. Такъв, който е с... шайба! Да, такъв с шайба. Но този не е с шайба, той е с копчета. Би трябвало, обществени. Да, той е много дърт телефон, като баба ми. Да, буквално... Баба ти е мъртва. Баба ти не се е родила.
Още тук ние сме преди много години, преди баба ти да се роди. 6 век направо. Да, направо 6 век. И там имаше телефон, по който може да се разговаря така по лице. Ето го хора! 596. Той беше с бутони, а сега е с шайба! Не, 26, сега е с бутони. Да. Ето го. По-добре. Ето го. Чекайте, аз знам номера. Пазете се. Да, ало. Кой? Извинете, ние сме попаднали в миналото. Можете ли да ни върнете към настоящето, т.е. бъдещето? Какви задания трябва да изпълним? Добре, трябва да звънем на номер 88965445. Давай, 8, 6, 5, Да. 4, 5. Дано да беше така, че не си спомням. Да, ало. Казаха ми да се обадя по този номер. Какво? Какво? Как? Не. Ние нямаме толкова пари. Как да дадем 3000 лева, за да се върнем в бъдещето? Какво? Ние нямаме толкова пари, ние откъде да ги вземем. Ние сега разбирам, че сме големи, но нямаме пак пари. И всичко ни се размени. От това трябваше да бъде баскетболна топка, но сега е топка за тенис. Това трябваше да бъде топка за тенис, а сега е някакво топче. От тези, които са Да, казаха ни, че трябва да изпълним някакви задания. Да. О, не. Да, знам, че ще бъде по-сложно. Затвориха ми. Каза ни, че ще са по-сложни. Казаха ни, че ще са по-сложни, защото ние нали сме в миналото сега. Да! Първото е с някакъв телефон и трябва да направим на него видеоигра. Но как? Като буквално този телефон. И казаха, че ще ми звъннат за някакви задания. Звъннаха ми. Добре, първото задание. Какво? Трябва да отидем до гората и да вземем кредитна карта, за да си платим още един разговор. И накрая, като отидем на 6-тия разговор, всичко ще приключи и ще се върнем в бъдещето. Добре, трябва да отидем в гората, но как ще отидем? Извинете, как ще отидем в гората? Пеш. Добре. Добре, гората, слава Богу, че тъкмо е до нас. Ей сега. Майко, тук ли е гората? Защо точно тук? Мале, никъде. Не е ли карта? Да, ядай. Да, наистина е карта. Има номер на нея. Да, трябва. Не, чакай, казаха ни, че трябва да я сканираме по домофона. Ще изтеглят парите и ще ни звънат. Ето. Звъни се. Да, изпълнихме първото задание. Добре, сега към следващото. Какво е то? Има ли някакси по-улеснен вариант? Добре, довиждане. Само да ви кажа. Пак ще набера номера. Пази се, Иване! Иване, пази се! С нея ли го това? Иване, пази се! Вечно пречиш. Да. Питам ви дали има по-улеснен вариант. Допреди малко звъннах на този, който вие казахте на номера да звънна. Сега звъннах на вас, защото вашата колега ни каза, че няма по-улеснен вариант. Добре, няма. Чао. Казаха ни, че трябва да отидем там, където... Има номер! Май трябва да звънем на него! Не, ние звъннахме. Казаха ни, че трябва да отидем там, където бяхме. И знаете ли какво? Какво? Трябва да изпълним задание. Трябва да отидем в бъдещето някакси и да вземем цветя от бъдещето, които вече ги няма. Сетих се, май, как да може. Как да отидем? Така, ще пробваме. Трябва да се върнем на пейката. Ще паднем пак на земята, както паднахме. Но трябва назад. Този път. Не да паднем назад, а напред. Обаче с гръб назад. Сега трябва да отидем в бъдещето и трябва да се
да отидем и да откъснем от цветята. Добре, значи трябва сега. Пак давайте 3, Да паднем 2, назад 1. и да се върнем. Нещо става с мен. Вече сме в бъдещето, но ако останем, ще ни върне и няма да никога повече да отидем пак в бъдещето. Добре, трябва да откъснем някакви цветя, но откъде е? О, ето, тези ги нямаше като бяхме в миналото. Ето тези сега, трябва пак да се върнем в миналото. Ето, слагам си ги в портмоне, а не в джоба. Макар и да нямам джоб, добре, просто си ги слагам вътре. Добре. Значи сега трябва пак. Добре. Добре, вече пак сме в миналото с куката. Пак трябва да ходим при този домофон. Ето, Иван вече вдигна. Значи, изпълнихме го, давам ви цветята. Добре. Остане. Намалил ни изпитанията за още едно. Но само, че то ще е най-дългото. Трябва да намерим мотор в миналото. Какво? Не, няма. Как мотор? Може ли поне някакво Жигули? Каза ми, но да бъдем от другия номер. Какво иска? Мотор? Да. Чакай, ще пробвам от другия номер. Вашата колега каза, че трябва да намерим номер в миналото. И аз го питах дали може да намерим поне някакво Жигули. Има ли някакъв друг вариант? Да намерим поне някакво Жигули. Добре, чао. Но имам една идея. Имам един приятел. Да звънем на него, който улеснява задачи винаги. И той е свързан с тях. Да, Наско. Трябва да ни помогнеш, защото твоите приятели ни казаха, че от миналото, че в миналото трябва да намерим мотор. Да, изгубихме се в миналото. И може да улесниш задачата да ги попиташ да намерим Жигули. Да, били се главно. Трябва явно да намерим мотор. И сега ще скитаме 5 часа. Има портал. Може би, ето. В това растение има портал. Нека да вървим. Някъде отидохме. Но какво е това? Това от миналото явно така са сипвали вода. Какво е това? Нещо ми става с екрана. Да, тук преди няма интернет. Не. Да, добре. Ето. Тук преди са си... какво става с интернета? Да, ето. Тук преди са си сипвали вода. Майко. Какво е това? Това може да си направим мотор? Не, това е много здраво дърво. Няма да е лесна работа да намерим мотор тук. Има някакви коли, но те всички са Жигулита. Нас не ни дадоха да намерим Жигулита. А само мотор. Никога няма да намерим мотор. Това е ясно. Да бе, намерихме. Не, това не е мотор. Напротив. Това е как ще изглежда в бъдеще. Не, ако може да го пипне, значи не е така. Я го пипни. Чакайте. Видяхме се, къде трябва да се оплатим. Добре. Чакай, ще въведа номера. Ало? Да. Има още една задача. Какво ви ли казахте, че има още една задача? Вие ни казахте, че това е последната. Да. Намерихме мотора. Добре. Какво искате сега? Какво искате, бе? Ще ни кажете загадка и ние трябва да я разгадаем. Добре. Трябва да намерим някакъв номер. А кой ще разгадаете? Кой ще разгадае, ни кажете? Аз, Дел или Иван? Кой ще разгадае? А кой трябва да я разгадае? Аз, Иван или Стоянов? Добре, ясно, разбрах. Хайде.
Ще трябва да я разгадаем. Затвори. Каза, че всички може да я разгадаем. Добре, чакайте. О, знам, я дай картата. Чакай, той каза, че загадката... Чакай, ще му звънна пак, за да видя загадката. Ето. Загадката е... Първия ви ден намерихте зеленичко в гората, самичко на дървото беше то, чакаше Иване, знаеш ви там какво? децата. Не. И затвори. Много странно. Ще пробвам да звънна на шефа му. Да, ало. Вашия работник ми каза някаква загадка. Каква беше? От първия ви ден в гората ви зовеше Изовеше... зелено, на дървото там стоеше. Нещо такова беше. Да, можете ли да ни обясните какво е това? Добре, затвори. Каза, че нещо от видовете дърво. От видовете на дърво. Да, не е картата! Не. На карта има номер! Да. Първо е номера! Напиши номера! Добре, ще го напиша. Значи, какъв е номера? 0700 Значи 0700. 13 Значи 13 233 и това е. 230 233. 233. Пробвай да Добре, звъниш. сега. Да. Какво беше? Да, това е картата. Да, Прави недоговор! Добре, сега трябва да отидем на същата пейка и да пропаднем в бъдещето. И няма как. Хайде! Стойте! Ще звънна на шефа. Здравейте, вашия помощник ми каза, че ще отидем в бъдещето през пейката. Каза, че няма как да стане. Добре, трябва да намерим друг начин. Стой! Мисля, че знам как. Нали каза на дърво? Може би трябва да... Или да пропаднем под дърво. Или да пропаднем под дърво. Да! Аз ще пропадна под дърво, но как? Казаха, нали, на по-високо. Ей, за такова. Какво? Засмукваме! Не! Какво става? Това ще се тръгне. Събудихме се, вече сме в бъдещето. В миналото. Вече сме в бъдещето. Слава Богу. Ето, даже вече има и нормалните цветя. Нали, момчета, много яко е да се върнем. Да. Чакайте! Да, това е наистина много яко. Да, вече шапката на Тео е добре. Вече мога Да, наистина вече яко, че вече шапката ти е добре. Да. Приличах на доста лошо дете.